Какво правиш, бе? Оле, извинявай, добре ли си? Мони? Ники, съжалявам не съм на тези дяд, просто беше тъмно и трябва да внимавам повече. А не се притеснявай, нали не ме блъсна? Да, но можеш, ако е по-притеснително. Сигурен си, че си добре? Да бе, добре съм, мама. Какво правиш тук, нали, замина за Холандия да учиш? Ами, всъщност аз стигнах там за няколко месеца, но просто не беше моето нещо и се върнах. Е, това е чудесно! За тебе, де? Да. Ами, добре дошла пак в България. Мерси много. Ще се радвам да се видим, да поговорим, ако може да си продължим връзката. Ами, често казвам, не мисля, че ще е много окей. Аз продължих напред и вече си имам нов приятел. Да бе, в смисъл и аз имам приятелка. А, да. Така ли? Да, много се обичаме. Ами, радвам се за вас. И аз, да. Ами, може да отидем тогава на двойна среща заедно? Не мислиш, че ще е малко странно бившата ми приятелка с новата ми приятелка? А, никога не си харесва родни момичета, така че съм сигурна, че ще бъде окей. Да, готина си е, да. Да. Ами, тогава отварят много празалка в центъра утре, така че ние с Дани и без това щяхме да ходим, така че ела с нас. Дани, предполагаме, приятеля ти? Да. Ами ние и без това утре щяхме да ходим на тази ледена пързалка, така или иначе. О, ми перфектно, значи ще отидем заедно. Значи и среща. Добре, ами може да чакаме в 5 часа на главната. 4:30 съм там. Супер! Ама не за да те чакам тебе. Се срещна с приятелката ми и да дойдем при тебе. Добре, ами... Добре, разберете се и... Да. Чао! Чао! Добре, ами... Ще се видим утре! До утре! Аса съвсем я обаццах. Да, разбрах и първия път. Просто искам той да ми се обади и от него да чуя истината. Добре. Ей сега. А, сигурна ли си, че си добре? Да. Окей. Okay. Истина ли е? Здравей на теб. Какво говориш? Истина ли е, че си спал с Ема? Да ти да е глупа си, папка, не видя. Това няма значение. Ако имаш очите да ме погледнеш, ще да ми се обадиш по фейстайм. Аре, успокои се малко, пиши хапчетата. Не се напрегнавам. Не ми казвай да се успокоя, видя ли са тебе, нещастник? Бе, кой ме видял, бе? Не си ста, малек ма си изтешичка, боже господи, какво съм правил сега, не знам. Знаеш ли какво? Повече никога не искам да те виждам, не искам да те чувам. Забрави, че съществувам! О, с огромно удоволствие. Айде, приятен път. Добре, виждам, че си разстроена, но все пак съм тук, ако искаш да споделиш с някой. Я благодаря. Нали сме на една възраст? Просто може да се споделиш като с приятелка. Добре, дей. Не е време за шеги, но все пак ще ти улекне, ако споделиш с някой. Какво се правиш, че намесло хтеше през цялото време? Паш ти повярваш, че толкова усърдно работиш. Играх тетрис. Все пак, повярвай ми, била съм на твое място, не ти трябва такъв човек в живота ти. Не съм и възнамерявала, пяме заедно точно 3 месеца.
хората за 3 месеца и деца раждат. Ми на теб ти отне време. Добре. Виждам, че трябва да се успокоиш и да се разсееш малко, така че ако искаш, може след работа да излезем някъде. Хайде да не прекаляваме. Така е, права си, права си. Все пак си говорим от 5 минути, а ти все още не си избягала или не си, не знам, изчезнала на някъде. То си е направо коледно чудо. Така е. Аз ще ходя при Зара. Добре. Приятно! Е, чакай ме, де! До вчера припадаше на дивана, днеска не може да те настигне, човек. Затова ли мама те остави да не ходиш на училище? Вчера си за вчера, сега се чувствам добре. Ааа, и тогава да те вода на училище директно и без това сме на три преки. А сега ти е лошо. Сладолет ли искаш? Как ми четеш мислите? Е, не, човек, врачка съм. Може ли, може ли, моля ти се. Не, я знам. Декември е, мама ще сърди. Друга седмица е Коледа. Това са най-хубавите дни. Плюс това, като ядеш отред, ти си оправя настроението. Да, но не и ако си алергичен към лактоза. Лактоза, не лактоза, като ядеш сладолет, се чувстваш щастлив. Моля те. Ти щастлив ли ще се чувстваш? Да. Айде, пред мен. Казах ти пред мен, не да ти чуш. Ако не спреш да си купуваш такива... Чакай, каква легендарна карта ще ми се пъне? Спри да си купуваш такива глупости! Ще кажа на мама и знаеш, че ще ти спре джобните. Буквално ми оказваш, докато си гледаш смотания каталог с гримовете. Това е са ли глупости? Аз просто не... си гледам каталога, не ги купувам в момента както ти правиш. Так, в момента да, обаче знаеш какво... Разглеждай си, що ти трябват гримове, ма много грим ти трябва. Ти май искаш да си изядеш боя, а? Как ще съм бой, като буквално ще ходиш права под масата? Я си гледай работата, ти си осиновен. Да, затова съм по-хубав. Анди, някой чука на вратата, вземи направи едно полезно нещо и отвори. Ще направя полезно нещо да те накарам ти да отвориш. Анди, моля те, стани и отвори вратата. Чай, бувам си по-близо! Помолих те да направиш едно нещо и сме на сантиметър Фуай, разлика! Така, ако ще мокнеш, ще ходя да отварям вратата, да. Не, офа, ти са пак някой ще иска да продава някакви тъпоти и да, мерс! Зара вкъщи ли си? Не. Тя тък му излезна просто. Анди, кой е? В смисъл, влезна в хола. Тя тък му влезна в хола, но аз съм тук, да. Какво имам? Искам да видя Зара. Да, излезвам ето от... Чекай, между другото, ти нали не си идвал в София? В смисъл, не си била в София. В смисъл, 13 години... Искаш ли да те разведа и с София? Добре, хубаво, може някой път. Анди, кой е на вратата? Защо? Ерин. Аз се чудах защо не ми казваш кой е на вратата. Как да ти казвам? Аз даже го изкръщях, но ти просто не чуваш. Боже. Ти къде щеш да ходиш? Не, никъде, никъде. Също, да, аз трябва да излизам. Да се оправям, може да се обяда. Добре, се тая. Ми супер, да, аз трябва да ходя. По принцип никъде не трябваше да излиза. Ти как си? Всичко наред ли е? Да, просто имам да ти споделя. За... Добре. Влизай вътре. Само това с брат ми какво беше? Нищо. И по-добре. Хайде. Thank you.
Защо си тъжен? Защо трябва да звъна на една приятелка, пък не искам. Някоя маска ли? Не е твоя работа. Ти тогава криш от брат си? Откакто казваш всичко на мама. Нали искаш да се одолет? Аре, аз го, че ще прибирам. Вече ме няма. Брей, днес съм много търсена. Телефон ти звъни за пръв път. Мама ми звънна сутрин, да, така че става два пъти. Не ми се заяжда. Ало? Кажи, какво има? Ей, Зарче, какво правиш? Зарче, о-о, ще искаш нещо. Какво, какво е станало? Ами направих една много голяма глупост и ми трябва твоята помощ. Ами с това да беше започнал. Каква глупост? Ами оказа се, че Симона се е върнала от Холандия. Се видяхме и казах, че имам приятелка, защото тя си има нов приятел. И не знам какво да правя. Какво си направил? Ами казах и, че аз имам приятелка и тя ме покани на двойна среща и сега ми трябва някой да се преструва на моя гадже, за да може да и натрия носа. Не ми казвай, че искаш от мен да се преструвам, че съм ти гадже. Моля те, само за една вечер. Знаеш много добре, че нямам никакъв проблем с това. Обаче, с мама сме на изложение. От 5 часа купила билетите и не мога да й откажа. Добре, няма ли някакъв начин? Каквото и да е, просто кажи, съм готов на всичко. Наистина, моля те. Чакай сега. Аз може да не мога, обаче се сещам за един човек, който може. А, супер! Да, разбира се, която и да е, наистина, която и да е. Добре, само в колко часа и къде? Добре, кажи на главната в 5 без 10. Добре, Ерин, ще ходиш на среща. Моля, какво? Чакай! Ники има нужда от една малка услуга. Направила е една беля, така че... Кой нужда... е Ники? Чакай, как така? Кой е Ники? Аз останах с впечатление, че вие вече сте се срещали. Да не е той отгоре! Да, Ники! Виж какво, Ерин, той е много добро момче. Просто, ако имате някакъв проблем, остави го в миналото. Аз не го понасям и в ежедневието, камо ли на среща. Пък и си имам достатъчно важни неща, които да върша. Ерин, виж сега. Първо, ти нямаш никакви ангажименти. В София си за малко. Имаш нужда от разведрение, то е добро момче, а и срещата е само за един следобед или една вечер, както се уговорите. И какво трябва да правя? Той иска, по-точно има нуждата от това ти да се правиш на негово гадже, като вероятно ще действаш на място, ще излезете, ще ти кажа после, след като ми съобщи плана. Хайде, Ерин, знаеш, че ще се разведриш. Пък и, виж сега, доколкото знам, от мои източници ще ходите на кънки. А кънките са нещо много коледно, а се разбрахме ти да работиш върху любовта си към Коледа. Първо, това не ми харесва. Второ, не съм ходила на кънки от толкова много години. Аз не помня как се прави. Няма да се притесняваш, хем ще е по-романтично той да те... Може да го играеш и токсичната приятелка в този случай. Или пък недостъпната, каквото си прецениш. Той просто каза, че има нужда от приятелка. Не е давал някакви характеристики каква да бъде. Така че, Ерин... Просто бъди там, ще е важно за него и за мен. Добре. Добре. Хубаво. Добре. А, ще да излизам с Анди. О, за моя брат ли става дума? Изобщо не се притеснявай, ще му кажа, че имаш някакъв ангажимент, пък и по-добре така. Знаеш, брат ми, какъв е, ще е неудобно. По-добре не. Пък и... Да не се разсърди. Ерин, ще му кажа, че имаш ангажимент. Не се притеснявай. Така или иначе е от такъв тип момчета, че ще си купи нова игра и ще му мине. Ами аз по-добре да тръгвам. По-добре тръгвай, нямаш много време. Благодаря ти, че се съгласи.
Задължена си ми. Така е. Успех! Леле, каква бомба е паднала тук! Нямам какво да облека! Не съм ходила на кънки от толкова много време и ще замръзна! Добре, стой така. Пробвай тези. На времето бях много добра в фигурното пързаляне и мисля, че ще са ти полезни. Доста са шарени. Да, това са цветните ми връзки. Доста късмет ми носиха. Знам, че Коледа не е любимият ти празник, но все пак можеш да го приемеш това като подарък. Тази Коледа май ще е различна. Зарче! Пуста, Зарче! Мило, Зарче! Как си, Зарче? Какво си направил? Полицията знае ли и най-важното, трябва ли да вади еротивия спрей? За полицията не знам, ама банкет ще дигна. По вестниците ще пише, разбираш ли? Банкет? Да. Какво е станало? Човек, трябва да се гордееш с мене. Аз най-накрая имам шанс с някоя момиче, разбираш ли? Ти? Да. Момиче? Човек, Ерин се съгласи да излезнем на среща и да разведа и с Софи. Анди? Не ти ли звучи? Прек, не се ли радваш? Анди. Много е яко. Анди, Ерин да. Няма да може да излезе с теб. Има ангажимент. Просто ще се видите някой друг ден. За какво се шегуваш сега? Знам, че ми завиждаш. Колкото и да си мислиш, че е вярно, това са зависта, не се шегувам относно Ерин. Просто има ангажимент и няма да може да се видите. Има ангажимент. Има и други дни, Анди. Да. Има и други. Да. Ще се видите. Просто няма да... Да е сега. Да. Има и други дни. Да. Ти добре ли? Не, естествено. Аз ще ходя в стата за това. Някой май имал хубав ден. А, да, всъщност доста добре мина. Е ли тук ли? Не, излезна с приятели. Може ли да се представиш? Всъщност не. Как мина деня? Ами, доста добре всъщност. Поговорихме, дадох и някой друг съвет и... Наистина, доста добре мина. Късметлика, кога ли ще дойде моя ред? Е, не страдайте. Не всеки все пак е такъв талантлив като мен. Леле, мале! Поне започва да свиква. Да, според мен рано или късно всичко ще се нареди. Виж какъв подарък си ми взел за Коледа. Мисля, че ще й хареса. Ми, хубав е, да. Само, че нали знаеш мнението и за Коледа. Да, така е, но според мен това няма да се даде задълго. Защо така мислиш? Ще хареса. Ами, да кажем, женска интуиция. Добре. Добре, не стига си се мръща само. Добре, аз не мога да разбера за какво организира среща с бившият. Защото просто дай шанс на срещата, ще видиш, ще е супер забавно, ще станете супер големи приятели и много ще скриш. Със сигурност. Ай. Просто виж. Ти за точно си си ли чувала? Предлагам ти да не се заяждаш, след като ти вършам услуга. Права си, примиря. За сега. Добре, слушай сега каква е ситуацията. Вчера бившата ми приятелка щеше да ме бутне и аз си казах, че си имам нова приятелка, защото тя си имала нов приятел. Аз си мислих, че заминава за чужбина, но се оказа, че явно още имам шанс с нея. Така като ми изглежда, нямаш, заета е. Старата любов ръжда не хваща. Пък и нали знаеш, аз се познавам от 3 години, тя ме познава от 3 години и според мен ни е писано да сме заедно. Звучиш ми леко обсебен.
Добре, просто ми се прави на гадже, окей? Но имам две правила. Първо, няма да ми пускаш ръце. И второ, при абсолютно никакви обстоятелства няма да си докосваш... Здрасти. Аз си казвам Луни, приятно ми. Ерин, приятно ми е. А това е Дани, приятеля ми. Приятно ми. Ники. Дай. Ами, ако искате, може да влизаме вътре да хапнем. Ами, да. Еде. Вие как се запознахте? Ами, пръска една кола и аз реших да й помогна. Това е скучната част от историята. Всъщност се запознахме на снимачната площадка на лекарства за разхлабване. Не знаех, че ще разказваме тази версия на историята. Тя е по-забавна. Аз не знаех, че имаш актьорски умения. И аз съм научавам нови неща явно всеки ден за себе си. Ама ти се опитваш нещо да пробиеш в шоу-бизнеса. Всъщност уча за периатър. Аха. Значи си рекламно лице на разхлабителни, просто свободното си време. Ами да, така се оказа. Абе, Ники, спомняш ли си как едно време, като бяхме заедно и ти учеше за изпитите по много-много дни и ти не излизаше с седмици? Но въпреки всичко, дойдох с теб, когато трябваше да се записваш за университета. Така е, но нали знаеш, че нямаше нужда да го правиш. Ти беше толкова притеснена, че ще объркаш нещо, че нямаше как да не дойда с теб. Ти спортуваш ли? Ами нямам това време. Хората, които ходим на университет, не разполагаме със свободно време. Нямаш час-два за фитнес. Стига бе. Просто някои хора ги интересува повече ума им, отколкото тялото им. Макар че при тебе какъв е случай? Вие как се запознахте? Да, и аз това се чудих, защото нали заминаваше за чужбина и това беше проблема във връзката ни. Пък сега гледай. Ами, нашата история не е така изпълнена с... разхлабителни. Всъщност ние се запознахме на клас по фламинко. Ходихме с... Той закупи бас, аз ходих с приятелка и всъщност просто ни сложиха заедно, тъй като и двамата ни трябваше партньори. Аз не знаех, че ти имаш танцувални умения. Още нещо си крила явно. Всъщност все още нямам танцувални умения, просто настъпих го няколко пъти. С което няма нищо лошо, де, да, сладка си, като не знаеш какво правиш. Храната идва. Аз не виждам. Явно съм се объркал и аз. Ами аз сега ще се върна. Може ли да мина? Аз ще да с теб. Минавай. Ами мръдни. Слушай ме внимателно, бе. Буклук такъв. Песента ти е вече изпята. Моми, продължи напред. Ти ще ме хванеш да направиш също това. Изобщо не знам за какво ми говориш. Я не ми се прави, бе. Ето като гледам през цялото време, само се опитваш да впечатляваш с някакви стари спомени. А ти явно много се притесняваш за връзката ти. Явно не е толкова здрава. Внимай как ми говориш, че завършиш болница, бе. С тия камери около тебе се съмнявам. Абе, ти за къв се мислиш, бе? За по-добър от теб. За какво си говорите? Нищо, Ники тук ми разправя за разни хобита. Но не изпъзнем нещо. Ами ако искате, може да хапваме и да тръгваме към пързалката, защото нямаме много време. Айде, банда! На здраве! На здраве! С вода не се дава на здраве. Ники, стига вече. Ма не бе, просто познавам новият ти приятел, наистина е много симпатичен човек. Хайде да хапваме и да хвърлим на кънки.
Етък му лапнах. Добре, бе, не разбирам как се завързват тия неща. Ми очевидно първо се закопчават, няма връзки. Добре, как се закопчават тогава? Ти защо мене питаш? Аз на кънки отдавна не съм ходила. Ти нали имаш някакви професионални? А, не. Те са на доведената ми майка, тя ми ги даде. Ми не става, ти казвам. Оставай. Ние отиваме към парзалката, на пепеляшка, като и обувете обувчиците. Може се присъедините и вие. Очаквам ви. Този, ако не престане, ще стане и ще го удара, разбираш? Отговаря, чакай, ще помогна. Добре. Добре, вкарай го. Ами ти не можа ли? Ахахаха, опрещи ба ми просто! We're Santa's little helpers, we make the wheels go round. Day and night, night and day, here in Christmas town. We're Santa's little helpers, and it's us you wanna know. If you wanna date under the mistletoe. We're Santa's little helpers, and we make all the toys. The trinkets for the girls, and the trucks for the boys. We're Santa's little helpers, and we know every trick. Cause we wrote the book on Old St. Nick. It's a foggy Christmas night. So Rudolph, shine your light. Просто ходи! Не, аз съм до тук. Не искам повече. Оставям тук и никой не може да ме накара да мръдна. Добре, какво значи оставам до тук? Нали си ще да ми помогнеш да накараме да ръднува? Студено ми е, мокро ми е и ме болят глезените. Умръзна ми, така ще си седя. Добре, виж, тя очевидно го харесва. Очевидно, също така е и щастлива в тази връзка. Не разбирам защо трябва да й пречиш. Обсебването ти е твърде голямо. Просто я остави. Тя ме заряза. Това е истината. Не ми помогни да не изглеждам толкова смотно. Направи каквото мога. Още едно кръг. Какво става, бе, докторче? Да, трябва викаме тук и колегите да те събират, а? Остави го! Ей! Дай спи! Какво да го оставя, погледим! Добре си! Как е ледо, бе? Гледам опитва с почвата, а? Чакай! Чакай! Така до утре няма да станеш! И какво? Нали беше заета? Сета, май. Анди! Ти ли ще говориш или аз? Аз ще една. Анди, чакай! Ты влезла в больницу.